Благословен Бог навсегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. За мир на цели свят, за благосостоянието на святите Божии църкви и за обединението на всички на Господа, да се помоли. Обручава се Божия раб Павлин за Божията рабиня Христина в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията рабиня Христина за Божия раб Павлин, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Господи, слава и честию венчая. Thank you.